които вече са минали 40 години, да ме покарат на такъв форум, от който съм впечатлен. В тази 15-хилядна зала толкова много хора, когато да могат да се губят от това време, е пълна зала в зала на Лева. Радвам се, че съм покаран. Радвам се за това, че има ефект всичко това, което беше на улица. Че реално гледате хора, които знаят какво правят. И млади, поемат нещата. Верна е огромна отговорност. Лицето е Христо Стоичев. Защото много хора в България не си дават сметка какво означава една държава да е известна благодарение на личност. А знаете ли, че личност не се познава по приятелите, а се познава по враговете. Винаги ги има много. На добър час, благодаря още веднъж, ние винаги ще застанем за младите хора на България, където и да са те. На добър час! Благодаря. Благодаря на всички, благодаря господин Стоичков. Аз уверявам, че всичко, което зависи от мен и от колегите, да запазим това, което правим чисто, ще бъде сторено. Днес тук пише забранено за политици. На 26-ти на тази кръгла маса, която ние ще инициираме, също ще е забранено за политици. Ние искаме това, което правим, да бъде инициирано от гражданите, да бъде подкрепено от гражданите и да бъде доведено до край от гражданите. И ние, младите хора, да бъдем основата на всичко това. За първи път демократични, инициирани от гражданите, мажоритарни, първични избори в България. Избори, които да определят гражданската кода в управлението на страната. Нека да обобща. Ние, представителите на младите хора и гражданите, избрахме господин Стоичков за наше знаме, за наше лице, за наш водач. Няма да е само той. Много други известни личности и подкрепят. Но подкрепят, когато най-известният българин дава и вярва, когато той ни върва, е незаменимо. Ние се обединяваме в едно движение. Движението Лохос. Именно не случайно. Именно от Лохос се започнаха всички демократични промени. Там се събрахме, там се роди идеята. Това е името, което обединява промените, протестите и всички граждани. Тук присъстващите представители на неправителствени организации и гражданското общество ще сформират Националния съвет на движение Лохос. Този национален съвет, който ще бъде на кръглата маса, този национален съвет, който ще обработва резултатите от гласуването на народа. Участие активно в гласуването за кандидати за представители на гражданите в управлението на страната от движение Лохос. В Дарик Радио, нашия партньор, на сайта на Дарик Радио, вие може да избирате и номинирате себе си, други граждани. Тези, които вие решите. Това е вашия вод. Размножавайте да се разпространявате високите информацията за гласуването, за да може това нещо да стигне до всички граждани. И не на последно място. Нещо много важно. Търсете информация. Какво се случва? Какво правим? Какво ще се случи на 26-ти? И механизмите, които ще бъдат предложени за участието на гражданите в управлението. Подкрепете ни, обединете се, както го направихме и ние. Нека заедно да направим тези промени, за които всички се борим през тези години.
Ние искаме бъдещето на България да сега. И ние да сме хората, които да са гаранти за постигането на това нещо. Няма време. Искаме бъдещето си днес и сега.